Ме сега. Тук ли да остана? То аз отивам към храма. Когато Славейко от Славотин влиза в духовната семинария, оставя баща си с 15-тина овце, предимно чужди. 30 години по-късно овцете вече са 150. Всички до една техни. И до ден днешен се занимаваме двамата успоредно с животновъдство. За отец Славейко отглеждането на животните носи повече радост, отколкото пари, но и те помагат. Да, съвсем мъничко, една добавка на семейния бюджет, но основата е в заплатата, която аз получавам като духовно лице. Не може да и се оплакваме, не може да се и похвалиме с това, което получаваме. Дали на пасището от овцете или в храма с вярващите, за него грижите са еднакво важни. Да, както се грижиме за животните, така и един духовник трябва да се грижи за своето пасо. По църковни дела отчето ходи в 5 населени места. Време е да остави пастирската гега и да облече расото. Дворът на църквата в Славотин е окосен и чист. Там има чешма, построена с негови дарения. От други дарители са мястото за отдих и паметната плоча. Храмът е отворен по всяко време. На входа на храма има ценоразпис за всеки обред – от кръщение до венчание. Възнаграждение за свещеника е 34 лева. А другото аз, примерно, за марки, за свидетелството, за църквата си остава. Разбирате ли, не е всичко за нас. В тържествения за православната ни църква ден, звънът на камбаната е празничен. За мен всички са достойни митрополити. Имал съм честта да работя 6 години с негово високо просвещенство, Винския митрополит Даниил. Той е също един достоен човек, праволинеен, силно вярващ. А новия патриарх трябва да е един благ човек, благ старец, който да е обединител. В деня, в който се пише новата история на Българската православна църква, отец Славейко от Славотин ще се моли заедно с всички духовници и избиратели да бъде избран най-достойният от достойните.